Мария, къде си? Мария. Здрасти, доктора. Здрасти. Добре дошли, аз съм вакцинирана от първа вакцина. Да. И процентът е добър. Здрасти, доктор. Как се? Единен ден. Благодаря. Благодаря. За втора година му уважавате на поздравление. Това са с постижение. Така. Сега, това е ферибота, нали? Да, това е ферибота, румънския превозвач. Това е румънския превозвач, фирмата, която превозва. Два ферибота. В момента ми има заявка за още една фирмата. Включи и ги български ферибот. Кое да удължиме? Работното време, защото сега е от 8 до 20 часа. Удължете го, те. Да, и стига се до заключението, след тези си посрещане, нека да върнете, разбира се, да бъде 24 часа в графика. Направете го 24 часа. Аз колко тирове минава? 200 тира минава за през центъра на града. 200 тира. Ела, доктор. Всички граждани, няма ги тук да ви кажат, че решихме един проблем, който наистина благодаря на вас и като идвахме и на правителството цялото, останахте зад нас и нещо от тях. Никой не вярваше, че можем да ги изкараме тия тирове. Няколко министри на транспорт, регионални, външния, аз самия. Вие, толкова да, разговори проведохме, защото просто хората не знаят, че целият тежък трафик. От над 200 тира на ден минаваха през центъра на Силистите. Когато се срещнахме, вие казахте, че човешкият фактор е най-важен за нас. Да. Така че... Тука, може ли да се качим? По колко тира събираме? 6 и 8. Зависи от вода, ще казвам. Писал, колко е дълбоко. На реката, да. Че може ли да се качим? Може да се стигнем до Филипоте и да видим на реката на Филипоте. Тук са над 180, леко и тишко. Това е преминаването. Това, че преминават автомобили, означава, че има производство. И оста юг, север, е изключително важно. Да, най-кратко е път по този ос е от Силистра, Шумен, Ямбол, Лесово. Това, което е вътре, е по-кратко с мъжката, който бъде. Добър ден! Добър ден! Добър ден! И тук ли ги нареждат или тук ли за... Е, това е ферибота. Това е самия ферибот. Да, да, и как... Нареждат ги? Нареждат ги тук. И дава от другата страна? Това е апортира на пустина, който е. От другата страна, която представи. Всичко. На много добра организация от гранична полиция, от митници, агенти. Граничари, митничари, даже Кичиков, шефа на гранична полиция го качвах тук. Всички реагират. И така. Така че това, което поехме като ангажимент, вече е факт. За мен имаше 10 тира там, чакат. Така че всичко това, което сме поели като ангажимент, какво направите? Стадиона правите ли? Започваме процедурата, уточняваме точно всички неща, които трябва да бъдат направени с финансовия ресурс и той също ще бъде реализиран. Провеждане на всичките процедури, както е. И най-важното правим и кислородната станция в болницата, която... Да, за това се спасаха пари. Да, за което много ви благодарим, защото спасибо за човешки животи, защото болницата към момента я изнемогва. Знаете, че с това пиловата зона. Благодаря ви. Ваксини има сега? Ваксини има, рендесивир, всичко има, добре се работи. За 80 милиона рендесивир се закупиха, за да могат всички хора, които имат нужда, да могат да го получат.
лекува ли, не лекува ли, не знам. Но като го потърсят, да го има. Дано да го има, защото наистина е много важен. Всичкото и когато го говорим, наистина е важно. Ние не знам и за какво те, за всичко да ви благодарим, но тук, където сме, решихме един наистина много важен въпрос, който е социален въпрос, който хората наистина не вярваха, че може да се случи, че може ви да застанете зад хората. Казаха, то зависи само от румънците. Но това е факт. Но пък благодаря и на техния президент, и на техния премиер. Разговарях с тях няколко пъти, с министрите техните. Така че аз се надявам сега след ферибота най-сетне и да дадат окей за още един мост да направим. Ние сме сложили. Нещо, което сме говорили стотици пъти, да. Вие сте добре запознат с този въпрос, след като знаем и когато с вас сме говорили. От българска страна е на 100%. Чакам ги и так, защото те развиват своите инфраструктури. Ама и този човек, ако не стига до вас, той... Да. Така че, аз съм досаден. Но още веднъж да кажа, защото това е важно. Оста, юг, север. До сега север беше изток-запад, сега е юг-север. Отдолу още Елховка направихме КПП-тата. Точно там. Ямбол и това има най-краткият път тук на ферибота за Румъния, Украина и нагоре. Аз мисля, че няма човек, който да не вижда, че ви е който на всякъде. Няма човек в България да не вижда, че всички са важни. Абе, вижте я. Вижте сега, те като не искат да го видят, няма как да стане. Всеки ден показваме направено, точно. Направено, преборили сме се, настоявали сме, свършили сме. И в този ред на мисли все пак, понеже има едно голямо радиомълчание от другите институции в България, пък доста президенти се изказаха вече по темата. Аз искам да кажа, че когато нашите служби военно разузнаване, контраразузнаване, издирвачите докладваха за това, което има като шпионска мрежа в България. Съм ги окуражил максимум. Разбира се, не мога да не благодаря и на главния прокурор за личната му ангажираност, защото това е сложна материя. Не е правена до сега. Макар че за пореден път казвам, се налага и да се обявяват за нежелани руски дипломати и с вчерашната операция отново се обръщам към техните ръководители да спрат да шпионстват България. Дружбата си е дружба, ние винаги сме демонстрирали, даже за Балкански поток толкова упреци понесо и в същото време да се шпионства за нашите възможности в НАТО и евроатлантическата ни 100%, не като другите само на думи. Ние доказваме, че сме сериозни хора. Така че, без да се правят никакви политически оценки, мога само да поздравя прокуратурата и службите и да кажа, че по същия начин, методично, при всеки един случай, твърдо ще отстояваме националната си сигурност и независимост. Имаме 100% диверсификация на газ, 50% на лихва на Газпром цената, което е прекрасно за бизнеса в момента. Абсолютна диверсификация и на свежото ядрено гориво за Козлодуй. И в диверсификация в военната техника. Така че дружбата си е дружба. Нашето партньорство, евроатлантическо, е незаобиколим факт. Така че, поздравете хората. Ние ги поздравяваме. Житото как е, бе? Гледам порасва. Всичко е... Добре ли? Тая година е суша. Добре се развива. Кръсти се, да няма суша, други работи. Значи миналата година бях изгънал. Да. Ще ви позволите ли само едно голямо благодаря сега да кажа, защото се случва от днес, като се тук на Фенибота, който заработи отново след толкова години, създавайки безпредно много проблеми на нашите съграждани. Това, което преди малко чухме от вас, разбира се, което изключително много вълнува всички нас силистринци, не само нас, целият район, в който живеем и мисълта за регионалното развитие. Стане ли Хемус магистралата сега като мина?
Говоря за изграждането на моста. Моста зависи от колегите. Настояваме на всяка междуправителствена среща, настоявам за това моста. Но, така, за съседите ни винаги трябва да сме с най-добри чувства, защото така ни е отредил Господ. Надяваме се, те ще разберат, че остава юг север е много важна и за тях включително, така че едно по едно. Помните интерконектора за газта? Първо го направихме с Румъния. Действаме си в тази посока и Хемос. Хемос как се строи? Моста на вид, на така мостовете до Плевен, до Търново. Страхотен напредък има. Така че, като имаш магистралата Хемос и Силистра ще е по... Понеже заговорихте за бизнеса, ние тук се срещаме с наши предприятия. Например, едно от предприятията е Камашит, което прави износ. Казаха хората, благодаря ви, че направихте това с 40 на 60 за тази така че да продължаваме с тези... Продължаваме до май. Ако българите изберат нас, ние сме направили така, че и за пенсионерите 50 лева да се, и за април, и за май, докато сме ние, те мерки, и има пандемия, нали, тук си слагам, докато сме пандемия. Така че сме си осигурили тези средства. Благодаря. Благодаря ви, господин. Не могат граждани за гърза. Така че, Мария, Тошко, това са работа неща. Работа. Показваш направенето. Имаше ли бързо? Нямаше тази матери. Имаше ли магистрали? Сега има толкова над 6-700 км в момента магистрали 3. Така че, аз съм убеден в здравия разум на българите. Те като гледат предизборната кампания, като гледат дебатните. Не, остави. Не искам да давам квалификации и оценки. Ама то действително е така и забавно и смешно. Толкова липса на какъвто и опит, експертен потенциал. Те просто не разбират. Им лесно, говорят си, ама те не разбират. И просто са забавни. А предстоят плана за възстановяване. Това са 50 милиарда лева грант от Европейската банка. И 10 милиарда с лихва. Плюс зелената сделка. Много е важно енергийната ни система. Вчера видяхте в Арубис. Колко е важно, че ефтин газ и то и втечне на американски, египетски, всекъв в момента. Тази диверсификация, която направихме. Вече техните компании казват, искаме електричеството, което влиза в заводите, да е от зелена енергия. Да. Така че тук толкова експертен потенциал няма в другите, че каквото си изберат българите, не им давам акъл и съвет. Просто, като си избереш световния шампион по фалиране на банки, Гечев, не мога да очакваш нищо повече, след КТБ да фалират още една. Нали? Друго не мога. Не, те вече не могат да фалират банки, защото сме в Европейския банков съюз, чакалната на еврозоната и ЕЦБ бди над всеки подобни далавери, ако речат да правят, но все пак световния рекорд със сигурност се държи от българин. Говорите за инфраструктура, както казахте преди малко, на настоящия момент се изграда разписата и магистралите. Благодарение на вас, за да заработи Фери Балтар и да бъде толкова атрактивен за превозвачите, трябва да припомним това, което беше направено с ваше съдействие в предходните години, а именно подходите от Русе за Силистра, от Шумен за Силистра и от Добри за Силистра са благодарени. Силистра, Търговище, Разград. Силистра, Русе, си го спомням преди 3 или 4 години го открихме. Така че пътищата е сега от Търговище, като се качих към Разград. Разкош. Разкош. И още по-добре ще стане. Айде до гласни пътища за 70 км. Добре, смете. Да си товарят тировете, моля ти се.
5 минути закъснение бива, но повече не. Така че да товарят, хората ги чака път. Например, още като пише по стари врата, обариха представителите, които са на Линдеман, точно На Каулина, немската компания. И да ни благодаря, че сме отворили в този перевод, защото представете си, още спотира, ще започва да разкриването сега на таковато. Да, в Каулин, между другото, страхотно се развива това предприятие. Това са още 100 тира, пресили сте. Това са още 100 тира и смятате какъв ще да бъде трафика. Това е плюс още 100. Преди една седмица беше собственика на такава колега, се товарете си тировете бързо. Почвайте да ги товарите. 5 минути извинение им кажи и ги товарете бързо. Какво бе, мой дом? Иска да се. Това това ли е? Ела, айде с това, да се вижда тунел. Ела пред мен. Себе, кой ще ти прави? Добре, красавица, за тия жипи. Айде, за скин тия пари да си ели. Това е общинската съветник Булу 10-10, който управлява дулската организация. А и мярката 60-40 изключително важна. Тя и 75 на 0, и 80 на 20. Всичко са важни. Запази ме. Без да работи 85 лекари. Без да работи. Да, да минава тази пандемия, защото така не може.